Сякаш разказвам ви история с много практика и малко теория. Тръгвай срещу мене, вадиш пистолет, чакай пич, ей, аз съм друга категория. В седми клас се криеше често по кенефите, а сега ви гледам лайв, всички му са кефите. Кара лъскова кола, джола пълен скинти, и този ден ще се препуска в лабиринти. Отива до бара да се поръчам уиски след и още нещо, ама за напред. Запалях цигара и седнах най-отпред. Беше ми лошо, даже изглеждах и блед. Беше ми писнало от тъпите интриги. Дойде ми до гуша, ще ви завърша с вериги. Говореха за мене, бил съм злодей, а мотото ми беше всичко завладей. И от тук идване до Народно събрание, до нова конституция, до нов устав. Обстановката е изключително тежка. Изключително тежка ще бъде. Поне тук една година и половина, още 2 години. Изключително тежка. За една страна малка като България. Годината е друга вече, някои са недалече, трети пак говори и същата лъжа изрече. Чуем се всеки ден как изкараме пари, за да бъдат светли черните дни. Кризата не отминава, нова вълна се задава. Всеки краде, за нас нищо не остава. Младите отново заминават в чужбина, а депутата сладко похапва сланина. Защо ли всеки втори става ненормален? Отговора се крие, дали живее свят нормален. Наркотици и мизерия, глад и истерия. Ей, живот пълен със суеверия. 15 годишни забъркани в схемите, с амфетамина не се решават проблемите. Всеки ден ви виждам, ходите по градинките, преди лъра, пагровите стотинките. Че ние имаме работа с недоразвито общество. Събитията и в Унгария и Полша се развиха по нашия сценарий. И очевидно демократизъмът и гласността ще вземат широки размери. Но при други условия вече, когато хората разберат какво работят, какво получават и така нататък. Ти поставиш при реални условия. Ако той само ще слуша лозунги, и той ще слуша, ще аплодира с петлоните. Ясно е какво ще направи. Няма да ми стигнат силите.